Да. Е, може, че мога да оставим, после ще ме да средим там. Ето. А, най-вече. Сте живи, здрави, Ивана, вашим шефом на директору. Хвала. Да, поздравите пълно и явам се от све сърца за това. Заиста. Хвала, бързо, отвържерно. Явам най-боле, хвала вам. Хвала. Дайте Бог, бай, да се.